Привет на всички дечковци от 300-та гестационна седмица. Малко или много времето си върви напредва и така 300-та гестационна седмица светва една лампичка, поне за мен, че така или иначе бременността върви към края си. Имах преглед редовен по време на тази седмица при моята лекарка. Нещата си вървят нормално, бебето расте в рамките, в които трябва да расте. Към момента вече е около 1550 грама. Отново пуснаха пълни кръвни изследвания. За пръв път добавиха и още едно ново изследване за пикочна киселина. Тъй като резултатите ми са наред, реших да не се престаравам да търся информация за това ново изследване, да не се притеснявам излишно, защото знам, че е много лесно по време на бременността така човек да развие една хипохондрия и постоянно да си открива всякакви болести в себе си и да започне да се притеснява излишно, така че реших да не се информирам, ако нещата са в рамките на нормалното, както и те са. Иначе за мен забелязвам напоследък, че страдам от безсъние. Това е нещото, което наистина допълнително помага в кавички да се чувствам доста уморена вече през деня. Все още ходя на работа и то доста интензивно. По закона на Мърфи, не знам за последните 2-3 години дали съм имала толкова много работа, колкото сега. И определено се чувства умора. По някой път вечер, когато се върна вкъщи, веднага гледам само да си легна и за съжаление от лежащо положение в хола се включвам доколкото мога в семейния живот. Защото пък то не може, нали, всичко да се почини само единствено на бременността и да губя моменти от общуването. Не искам да губя такива моменти нито с дъщеря ми, нито с мъжа ми. Безсънието, освен безсъние, напоследък вече, понеже корема е доста голям, усещам, че ми е неудобно и да спя като положение. Т.е. трябва да съм легнала или само наляво, или само надясно. Още повече, когато лежа наляво, понякога имам чувството, че заради положението на сърцето започвам да получавам едно сърцебиене, така че понякога остава единствено положението надясно като опция. Понеже много обичах преди да съм бременна да спя по корем, толкова много ми се иска понякога е така да си легна по корем на спокойствие, но за момента това е повече от изключено. Надявам се другата седмица на плажа наистина да мога да си правя дупки в пясъка за корема, както и предния път, и наистина да мога да си полежа в любимата поза. Това, на което се радвам, е, че да чукна на дърво, нямам болки в кръст. Нещо, което очаквах, нали, да се появи, нещо, което е възможно да се появи в рамките на тези последни месеци, но за сега поне нямам никакви оплаквания с кръста. Умората я чувствам понякога и чисто физически, когато се налага да стоя права или да чакам. Вчера, например, в агенция по вписванията имаше опашка от над 40 човека. Като разбрах, че това е мястото, на което и аз трябва да се наредя, хората ме погледнаха, но никой не реши да ми отстъпи и да мина по-напред. И тогава наистина усетих на опашката, че има умора, пристояне права на едно място. Слава Богу, една от служителките на гишетата беше бурно възмутена от това, че все пак в края на седмия месец чакам редом с останалите, основно мъже. И наистина ми помогна в тази ситуация.
но и да се беше наложило да изчакам до край, мисля, че нямаше да е нещо чак толкова непоносимо. Започнах вече да проучвам нещата, как стоят чисто счетоводно. Ще трябва скоро да се оформя болничен лист. Имам разни особености при мен при заплащането, които трябва да се изчистят и да се уточнят. Така че полека-лека започва това така, в главата да настъпват някакво желание всички неща да си бъдат на мястото и да бъдат да се изчистват като проблеми. Това за мен е също едно от така чисто характерните неща за едно предстоящо раждане, че трябва нещата да се сложат в ред. Друго интересно за тази седмица не се сещам. Стискайте палци, всичко да е наред, ще се видим и следващата.